И здравейте хора, аз съм Исто и играем Overwatch. И сме с Reaper на атака на Route 66. И да ви кажа, супер анскилнат съм с Reaper-а, никога не го играя. В смисъл, игра го, но никога не съм го играл добре, в смисъл... Не мога да играя Reaper. Не знам защо. Просто за Reaper-а сигурно се искат много скилс. Аз съм... Както виждате. Не мога даже отзад да мина от... Някой има хилна, не знам как. Ето, то. Няма да гледам, въобще няма да гледам. Да видим сега какво ще направим. Виж сега, аз им излизам и нашите нищо не правят. Мисъл... Та фак бе човек, нали сентрито ме пише, как така и то ме е нацепил. Даже не го видях, че е там. Той направил хедшота и айде. Чао. А така. Вика, този път ще свърша работата. Сега ще видите бе, сега ще видите бе. Не бе, тъпто сентри бе, да му се не види как ма причука. Ех, тъмън на една секунда ми беше шифта бе. И та само мен уби, много тъпа. Добре, тъпто е, че та машинката има много рейндж. Добре. За кого ми дадеш? Ох, тая много тъпа. Добре, тая много тъпа. Даде ми ута, не знам защо. Къде стреля бе? Мога. Така ще движа най-спокойно отзад зад количката. Така видя го този. Това ако е бастиана и сега ще го разкатая. Само да знам как да мина отзад му. Не бе, ти къв си бе? Как не видях тая... Но въобще не видях тая. Къде е хила? Тук нямаше ли един хил? Ето го. Добре, те нашите бутат здравата. Така. Ще скочим. Не знаех, че това сентри е тука. Мога. Минаваме зад... О, добре. Махнаха бастиана. Дайте по това бе. Дайте по турата бе.
Дали ще да зад него? Добре. Не, това въобще не е добре. Добре. Виктори, не знам дали бях юслес тази игра, може би не е, но ходих и ги бих. Не знам. Да видим play of the game-а. То Soldier. Добре, то е нашия Soldier. И аз се виждам там някакъв в отстраните, че съм убил макри. Добре. Ще ядем на земята, че много хилваше. И да, хора, това е за този клип. Не мисля, че бях много юслес в играта, ама да.